Това не е истинство. Един бил мацар истински към Аз стигам първо на RPP, да дадем. Аз съм на Да, прецаках се с идеята, отидах в RPFP. Не става. Може беше забранено. RPFP 3. 4. RPFP 4 е много опнат. Не ма го виж. леле. RPFP 5. Но RPFP 5 няма сейв дома. Или аз не го разбирам. Да. Warp Warp. Добре дошли на Warp 1 PvP 1. Играме без хак, иначе бам. Warp. Мяра да играем едно. Warp PvP 18 и той е грифно. Power PvP. Мяри да викаме на Power PvP. Има някакъв тук. Alex 416 има на Power PvP. Някакъв фърлиста глави човек. Кател май са готви да влиза на Power PvP. Тъпа ес. Ето, излезе! То се хака. Леко прави. Аз не мога да го ударя, бе, брате. Не, пия спитка. Да, верно. Забравих. Майка ти путкна. Влезе някакъв. 2 в 1 са, толкова знам, килва съм го. Един ще умре. Yes, бе. Не умря, бе. Фърля стан с хилтки. Аз поемам кател. Да, идват още. Аз бил, който ми падне. Аз нямам толкова. Точно умре. Да, точно като дойдоха при мен. Правя критика ли, брат? Това си. То си ауто-арм. Кател е сега. Обаче те чупят. Кател. Да, Кател. Бягай, бе, човек. Не може да спаси, бе. Човек. Марти. Не, аз ще избягам. Да. Така. Абате. Бабатко! Чай, че умру, бе. Знам, брат. Аз умрях. Без бутуши. Те ско правят, бе. Брат. Умирам. Избягах. Yes. Мале, той сме телепортна, брат. Почвам ме телепортва в палежната. Идвам. Взимам Swift Sword. Аз сега пълня с тренички. Трябва първо да отида в уна другия хом. Убили го? Power PvP, обаче нямам резервен сет. Това е тъпто. Идвам, тук съм.
тук, бия ги, бе. Да, и аз паднах тук. Зад тебе, Тус, бе. Тус мангал е зад тебе, бе. Зад тебе, бе. Не, аз правя малко кричкали. Карай. Виж, Тус е в пажната. Кател. Кател ще му направим някакво критика. Критикали, дай. Критикали, аз бия... Кател, и аз съм те. Мри, бе! Мирам! Леле, ще го кил, брат, обаче остана на 4 сърца. Да, брат, че са тестове! Ара, Мартине! Те ще ме убият, бе! Виж, бе! Мой телепорт от пажната. Критика ли по този? Yes, бе! Дай, бой по този сега. Бой по това. Бой по другия. Yes, бе, машини. Са биг. Къде е? Не го виждам. Лип. А така, върна се. Взех Суифти, Булс, PvP Sway, Swag, Суифти, сетове, знаеш колко такива взех, бе. Почвам да нареждам другия чест. И съм фикснат и то. Така. Окей, аз ги оставам тук някои яки. Не някои, много яки. Мартине... Още ли снимаш? Окей. Да, само да намерим някой.